Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и добре дошли в може би 13-тият епизод на Пенумбра Некролог, уважаеми зрители. Това, което... Извинявайте, това, което се сетих докато пусках играта тук, докато спусках обе студиото, за да запишем това епизод, че е, че замислих, че Пенумбра Black Plague беше доста по-кратка реално от този фен-мейт мод. Чайте сега, тук не искам да мърдам. Не е случайно това, че не искам да мърдам. Защото помните ли, че като мръднах и някакви паякини ни нападнаха като жабини? Ако мърдаме бавничко... О, не. Май няма оправи. Аз къде трябва отида, брат? Къде трябва отида, брат? Нищо не виждаме. Какво става? Вижте тия бабулечки по екрана, бе, Адриана. Ако Адриана беше тук, повярвайте ми, ще стане много скандално. Защо ме преследва? Бре, къде трябва отида? Оле. Ама аз съм тук като и тук. What the fuck, man? What the fuck, man? Аз се мирам. Пресрещат ли ме? Абек. Адриана къса, не знам дали я чувате. Но тук трябва да направим нещо. Дайте някакъв райд да прескина тест. Той райд е против хлебарки май само. Ама се надявам и спадците се оправят. Брат. Значи аз минали път тръгнах на там и вратата беше затворена. Тоест сега... През 600 000 пайка. Преследването на 600 000 пайка. Мале. Добре, значи със сигурност не е на там пътя. Много добре започваме този епизод на Пенумбра. Важното е да се ориентираме в обстановката, къде се намирам. Те толкова бързо ме щипват. Е така, щип по Газандре. Са, видео, това не мога ли го скипвам? Явно. От този път не ме клъвнаха от първия път, фърчащи холандец, no thanks. Тук е, оу, тук има някакви врътки. О, има и някакво такова, какво е това? Какво е това, брат, на къде трябва? Фомо, гадните паяци ги е страх от светлината. Не. Първи момент мислях да върта това. Ама той това може да се върта. Ама викам, това какво ли ще поставя? Чакай, брат, явно трябва да се качиме тук, брат. Стой! Адега. А тук проверих ли всичко изобщо? Аз мога да съм за... изпуснал нещо, ще кажа да съм загубил нещо. Абе нещо много екстремно започва този епизод, бе. Какво стана така? Тия паяци. Трябва ли към това, че наистина Black Plague, може би колко беше, 8 или 9 епизода, и той епизодите като че ли не бяха толкова дълги. Имаше много тежки пъзели, имаше един пъзел, който сигурно никога нямаше да го мина, ако не ми бяхте помогнали вие. Но вие така ли иначе ми помагате винаги, така че мога само да ви кажа ево. Да видим да ви бъздам. Маля, всякаква батка ли съм станал? Аз това варел само го побутвам, брат, и той направо тия в Китай. Леко става. Нямаме никакви източници на светлина. Всеки случай тук някои... някакви кучета ли има тук, брат? A gateway... gateway to a gloomy realm of man-made nightmares. So... Какво? So many questions, but not a single answer. Така, брат. В този живот са така нещата. Въпроси, още повече въпроси и все по-малко отговори.
Затова си играят игрички, за да може да си починеме от хилядите въпроси. В истинския живот. И толкова малко толкова. Примерно. Кое е първо? Яйцето или кошката? Мале, ние като дни да не сме с някакви токчета, бе, като върва по тия ламарини и ще кажеш, брат. Ще не знаете ли защо така се направим тази музика? Защо тук е толкова широко? Someone has already used it in order to protect himself. Някой се е защитавал тук. О, това ще рече, че тук има... О, а това какво е? След това се... Може би с това се убили кучето. Добре, чакайте, чакайте, аз откъде дойдох, къде? Оттам дойдох, там съм разгледал всичко. Тук влезнах на някакво помещение, тук... Но той може много натам. Чакайте само да видя на сам какво става. Тук им чуш, че не сме сами определено. Ай, защото отгоре някакъв се е защитавал от кучетата. Тоест... Pumping Station, Storage, Auxiliary Shaft. Тук имам, това може би където сме ние. Добре, тук ще е толкова широко, човек. Какво става? Аз мисля, че тази игра свършва, разбирате ли? Само... О, тук нещо свети. Си фенеринио ли, бе? Елегантно, елегантно, брат. Мерси. А това нещо свършва ли? Какво става? Регла хемот и отъшка... Добре, не се спомена нещо за батерии. Опа, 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 дай ми пенкилъра. Аре! А, така. Нещата, които никога не използвам в тази игра, все пак ги събира. Батерики, които няма за какво да използвам. А, моля ли съм? Не. Реши, че мога да се слагам батерии. Е, това ми е новите найкове. А, тук и другия ми... О, сега се обуя направо. Добре. Оп, тук е пенкилърче. Не. Добре. Добре, добре. С облекалните ги... Сър с хвърх мистер. Чай сега, скъде видел. Section B. Това ми изглежда като помещението. Аха, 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 аха. Добре, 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 добре. Я да разгледам хубаво тук са. Какво става тук? Това е такова отворил. Какви сте кирки, а? Кръцва тука. О, още най-кво. Опа, пенки, орич. Колко пенки? Добре, трябва да събираме, че те... Че те май се харчат, но... Тук ми се тори, че имаше врата за това. Някакви части са разтопени направо. Какво са ги разтопили, бе? Вука! Добре, имаме си куче тук, значи. Не, защо идваш на сам, бе? Защо на сам, бе, брат? Чакайте сега, сега ще го забравя. Не е там, какво става? Тук е скандално широко, аз не знам. И пак стигаме тук Section B. Оная врата. Беше ли някаква друга, на която пише Section B? Или мене тук почва да ми се струва всичко еднакво? Не, нищо.
Бебе, какви сте огромни помещения, в които няма нищо. Точно си викам от Саски, сега ги почвам. Някакъв огромен такова с вода и все още има вода. Опа! Чук! За кой е този чук? А ти ако ги чукнем с чук? Но от кое трябва ти? Защото не се движат. Магнити нещо. Явно не е това схемата. За всеки случай. Много ми интересува този магнит, за какво ще го използвам. Какво става тук? Мистер Доги Док. Адриана, идвай тук, се оправиш кучетата. Няма само да късаш тук из къщи. Вземи да свършиш някаква работа. Аз предлагам. Как го прескочих обаче? Моето, много тенкс бързият бърж 2016. Ето тук после. Once I found myself at the station, I thought I would never see these walls again, never feel this deadly cold again, never hear this grave silence again. But here I was again among the faceless stone arches and pitiful remains of civilizations. I remember that. He'd probably be here. Кой е ред, бе? At this moment I wanted to get a word of advice from my friend. I began to wonder what he meant when he contacted me. Тук ни се е. Супер. Какво става? Качва се. Мали, ако тук има куче. Пак поне имаме някаква светлина вече. Това не види прилича на... Това не ви ли прилича на някаква клетка за кучета? Леле, тук какъв е този звук, брат? Какво мога да пипам тук? Какво? Не е нещо, което ми трябва явно. Уважаеми зрители, много ми забъркано става тук. А, не, само няма долу слизам, чакай. Обаче нямаме друг избор. Някаква врата. О, има врата така. Мале. Аз това как с надежда да има само една врата, бе. Check out this box. Maybe there's some explosive that remained untouched in the time of damperness. Какво да, как да чекаме? Да събориме нещо? Да удариме с нещо? Как се очаква да чекаме? Тие па не мога да вдигна. Дай нещо да взема, бе, брат. Дай ми... Е, това може ли? Мерси. По-скоро е лапа. Какво мога да направим тук? А, можеш чука. О! Значи вътре има динамит, едва ли толкова силно шах да удрим, брат? Значи чука е бил точно за тук. Щом го използвам. Вземе едно динамиче само. И между другото имаме и клечки с кибрид. Така че ще има взривини бомбини. Дайте да видим къде обаче. Къде ще е мястото на взрива? И от това? Pumping station. А! Чакай малко, бе. Това е карта на помещението, където бяхме преди това. Тук са тия помпените неща, които се опитах да ги завърта, ама нищо не се завъртяха. Ние сме Section B или тук сме Section B. А, има две врати за Section B просто. Аз затова ми се стори, че видях две врати. А тук
Changing Room. И тук има нещо, което е отбелязано. What? А. Нямам и в нищо за един лист. Тук има нещо, което е отбелязано в червено. Там какво имаш? Това какво е? Някакви фази, ако искате цъкате паузи, прочетете. Записах ли се? Добре, значи трябва да... Значи от тук вече имаме в туто листа, че трябва някъде да взривим нещо. Чайте да се е. Are you seriously going to base your actions on the record of God knows who? Neither I nor you know what awaits us there. I would advise you to collect the remains of your monkey brain in your skull and understand that you shouldn't do anything stupid. Щом то е про... Е, не. А, добре. Чайте, че решиш, че гличвам. Щом то е против това, което ни каза да направим, значи това е нещо, правилното нещо, което трябва да направим. Така че трябва да взривиме нещо. И аз си мисля, че може би трябва да отидем там и да видим какво има там. Имаме динамит, имаме клечка кибрид. Какво друго ни трябва? Гащи. Чайте само да фърля едно. Всичко е наред ли? Thank you, Арчи. Няма. Че онова доги, ако ни е до гепи, ще ни захапе за гащите. И тогава ще има... Кой ми изяде ушите? Искате да кажете, че тук няма абсолютно никакви други помещения, освен това. И аз реално взех това. Тук може би е другия изход. Сещате ли се? Който потенциално... Стига съм го цъкал това. Аре бе, брат! Който потенциално... Също не знам. Също ще разберем. Абе, трябва да излезе на тази централната такова. Със сигурност ще излезнем от долната част, т.е. трябва да излезнем от тук и да тръгнем наляво. Много обичаме да тръгнем наляво, всички са на само да не изкочи. Догето. Какво значи something is not right here, бе, брат? И... Защо излезнахме от това и няма врата? Мале, уважаеми зрители, направо не стръхнах. Къде е вълка, бе? Къде е догито? Махам се, брат. Що става толкова напрегнато? Така, и сега какво? Каши. Тук ли трябва да взривявам? И какво като... I'm afraid that one stick of dynamite won't be enough now if I only couldn't fight something else to strengthen the explosions. Didn't I see some... Ааа, вярно имаше газови бутилки някъде. Аз дори не мога да ги вдигна. Чакай, сега ще го измисля. Сега ще ги намираме тия газови бутилки. Само да не се появи това. Децит. Когато печагата каже децит, значи нещата са скандални. Забелязахте ли между другото, че светеше в червено около тях, едва ли не да ви привлече вниманието? Което за първи път в тази игра се случва. Не, всъщност имаше една стрелка там по-рано, която ми показа. Доста по-рано, не? Готови ли сме се? А, трябва ни още едно. Да, той без това имаше две.
Добре. Добре. Но ми притеснява, защо излезахме от някаква врата и зад нас изчезна вратата. Само това не ми е ясно, печаги. Всичко друго е супер фън. Имаше някакво куче тук, което вече го няма. Тръмай си. Взривче. Опа. И сейфче. Despite all the hardships, I was glad to stay in your body. It was very funny to bully you and browse through 100 of your thoughts. There are even a couple of smart ideas among them. Each of us has their own role. My role has come to an end. It's time for me to leave. You'll understand everything soon enough. Goodbye, monkey. Стига, бе. Той ни напусна ли? Той ще спре да ни говори вече. Естествено, за сметка на него, веднага някой друг ще почне да шепне. А това шепне е колко и депресиращо. Е. Е, аз откъде дойдох, бе? И защо е толкова тихо тук? На къде трябва машини? Мале това, че е супер тихо, супер много ме притеснява. Тоест през това не трябва да минава. Така ли да разбирам с тия дуби? Опа... Тука? Тука? Кефтията е да ми тваряш, като се въртиш мишок. Чак! А! Тоест аз трябваше тука да дойда, така ли? Тия дълги коридори никога не изглежда добре. На къде да тръгна сега? От ляво или от дясно? Това е тази кръв, бе? О, не, кучета ли още, бе? Кой е тук? Чакай, бе, брат. Това е тоя голия, не стига, че тоя голия е, тук ми сигурно има и куче. Не стига, че господин Безгащи е тука. Ми сигурно има и някакви кучета. Затваря вратата плътно, брат. Даже е така. Не искам господин Безгащи тука да ми идва на гости. Това врата не е, само врата не е, печай. Мале, тоя огромно, бе! Къде се очаква, аз ще трябва да отидем? О, тук има някакви ръчки, чакайте. Трябва да поръчкам тук. Добре. Трябва надолу, като цъкнем ръчката, нещо се случваше. Тук имаше само пръц. Тук. Пръц. А? What? Откъде не чува тоя, бе? Принцип. Какво правим с тия работи, нали нещо? Нещо да стане. Ако излезна. Чакайте. Чакайте.
брат, е толкова отвори! Ще влизаш ли е такова, защото аз мисля да излезна за тебе. Ако няма да влизаш, ако само ще грохтиш пред вратата, да почвам да грохта и аз от другата страна на вратата. Той господин без гащи е господин миньор без гащи ли бе? Уважаеми зрители, сега се върна на същото място, което бях, нали? Той ще си грохти тук. А! Добре, дали тия неща, които направиха, промениха нещо, защото видяхме тази врата. Тази врата беше затворена. Отворена. Нали, нещо съм се напрегнал като жаба с това. Все така помежду другото са решихме, че и се върнахме тук и летилахме някъде друге. Аз нямам никаква представа, какво става тук. Не знам какво става тук, уважаеми зрители, къде се разхождаме ние? Тук мога ли нещо да... Цвик, цвик, не. Тук най-вероятно мога да се върна пак. Какво? Имаме сейфче. Имаме сейфче, уважаеми зрители. Знаете ли какво мисля да направим? Мисля да продължим в следващия епизод на Пендобране Клоу. Нисля си мисля, че тази игра свършва. Тя се продължава. Много интересно. Надявам се, че ви е харесала поне толкова, колкото ми харесва и на мен. Ако е така, не забравяйте да цъкнете лайк. Ако пак не ви е харесала, ви не мога да цъкнете дизлайк, защото... Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате, машинки. Това беше всичко от мен. Чао, чао.